Да. Да ти има и по гръбче как се къпеш. Кой те къпе тебе? Тати. Да? Не го врете сега. Айде, кръчетата. Ще седиш ли само? Ти колко много вода си хвана. Хе-хе. Мали, колко си голяма, цялото корито е твое вече, а? Айде. Ето, давай с водичката сега кръчетата. Цап-царап, какво правят кръчетата? Там ли са кръчетата? О, искаш да излизаш ли? Айде, тати, сега ще ти хване, мъничко, айде. Няма, айде. Айде, ще вземем сапунчето. Айде, сега коремчето ли къпеш? Кръчетата. Да, и кръчетата ли се къпат? Плици, плици. Айде. Опа, цап-царап, цап-царап. От така, удрай коритото.